втора част. Айде да запълваме. Вижте като смеса такъв с бяло с жълто. Ето, приготвихме риста. Сега взимаме този цвят. Тук. Нарисувахме ръка. Ръкичка! Сега ще го отчим с какъв. Сега имаме такъв цвет. Сигурно се чудите защо им са така цветовете. Защото сега ще ви покажа едно нещо, само да очистим ръката. Това е ръкавичка, де? Ще спра. И след като сме готови,